Община Несебър се включи в празненствата по случай 129 годишнината от създаването на военноморските сили на Република България. Кметът на община Несебър господин Николай Димитров поднесе лично поздравленията си на провелата се среща с замкомандващия щаба на военноморските сили контра-адмирал Цеков. Несебър и животът в него са неразривно свързани с морето и независимо дали сме моряци, рибари или яхтсмени, сигурността на водите, в които плаваме, е във ваши ръце, каза в поздравителното си слово господин Димитров. Той благодари от своя име и от името на всички морски хора за себеотрицанието и доблестта, с които моряците държат гордо развян българския флаг сред морската шир. Цветя и венци на паметника на загиналите във войните поднесоха членовете на адмиралството, кметът на община Несебър и председателят на общинския съвет. Минута мълчание на колене припомни на всички присъстващи голямата жертва на починалите моряци и трагичната загуба на техните семейства. Тържеството продължи с концерт на площад Месамбрия на представителния духов оркестър на българските военноморски сили под диригентството на капитан трети ранг Мирослав Трифонов и капитан Георги Заеранов. Те забавляваха многобройната правостояща публика с известни класически творби, като танца Саби на Хачатурян, увертюра към операта Кармен на Жорж Бизе, валсове на Штраус, оркестрови разработки на Гершуин, съвременна популярна музика, както и традиционното дунавско хоро.